В Габрово започнаха строителните работи по проекта за рехабилитация на водопреносната и разширяване на канализационната система на града. Очакванията са след мащабната инвестиция загубите на чиста вода от 73% да намалеят на 39%. Реконструкцията на ВИК мрежата ще продължи 2 години. Предвижда се подмяна на водопроводите в 13 района на Габрово, където са най-критичните участъци. Проектът включва и изграждане на нова канализация, рехабилитация на стара, реконструкция на станциите за питейни и отпадни води и ремонт на помпени станции. Началото на строителството по един от най-големите европейски проекти у нас, финансиран чрез оперативната програма Околна среда с 123 милиона лева, беше дадено с символично полагане на първа топка и благословията на великотърновския митрополит Григорий. Поводът наистина е доста вълнуващ, защото е дългоочакван и много изстрадан. Той е голям не само за нашия град, той е голям и в рамките на нашата страна. Първо не бойте се, че днес е петък 13. Аз вярвам, че всеки ден е благословен от Господа, освен това утре е събота 14. И по-скоро трябва да мислим по-малко петъци да минат преди изкопа тук, да се превърне в положени тръби и възстановена тротуарна настилка. В церемонията участва министърът на околната среда и водите Нона Караджова. Габровци са известни като много спестовни и икономични хора и вероятно това е една от причините, плюс огромните усилия, капацитет и трудолюбие, да привлекат 150 милиона само за два екологични проекта. Това е проектът, който откриваме днес като строителна площадка, водния цикъл на град Габрово, в резултат на който ще се подменят 80 км водопроводни тръби, 40 км канализация, пълна рехабилитация на пречиствателна станция за отпадъчни води и за питейни води. (Ръкъл)